Няколко полезни съвета за хора, страдащи от разширени вени, които са свързани с промяната на навиците и начина ви на живот. Ще започна с съвета за редовната физическа активност, който е доста често даван откъде ли не. Но истината е, че ходенето, плуването, колезненето, йогата и друг вид упражнения имат отлична роля и подобряват кръвообращението и укрепват мускулите на краката. На второ място ще споделя поддържането на здравословно тегло. Да, този съвет до втръсване е повтарян също ежедневно откъде ли не, но е важно да знаете, че наднорменото тегло увеличава налягането върху венозната система, затова е важно да го поддържате в здравословни граници, чрез балансирано хранене и редовна физическа активност. Трето, избягвайте дългото стоене или седене на едно място. Ако работата ви изисква дълъг престой в една позиция през целия ден, препоръката ми е да правите редовни кратки почивки, за да се раздвижвате. Четвърто, пийте достатъчно вода. Добрата хидратация е ключова за доброто кръвообращение. Стремете се да приемате между литър и половина и 2 вода на ден. Като пето, искам да спомена да избягвате прекомерната консумация на сол и обработени храни. Солта може да доведе до задържане на течности и оттоци в краката. 6. Консумирайте храни богати на фибри, като плодове, зеленчуци, пълнозърнести храни и бобови растения. По този начин ще подпомогнете здравословното храносмилане и ще намалите риска от запек, който може допълнително да увеличи налягането върху вените. И накрая ще завърша с седма последна точка, която е свързана с препоръката ми за редовно носене на компресивни медицински чорапи. Тези специални чорапи спомагат за подобряване на кръвообращението и намаляване на оттока в краката. Важно е да ги носите правилно и според инструкциите на лекар-специалист. Ако споделената информация е била полезна за вас, може да ни последвате и да гледате и останалите видеа. Аз съм доктор Ангел Радев, венозен специалист и основател на венозен лазерен център Barrx Clinic.